Защо бара, батко? От майска всички ти, моя батко. Моя батко ще ми пазва. Ще ме била. Моя батко ще ме била. Даш му звънна. Да, бате, тук ми спишка в тревата. Спишка в тревата. И ма писа. Тук е един от сироканти, гладни от пара. И сега съм сироканти. Двама, трима, 8 души, бате. Хубаво, чакам. И аз. И аз съм си. Давай, Джей, бе. Давай. Добре, бате, и така, дай кирката. Намерих моята, бате. Запазвам се, бе.